Здравейте и добре дошли в новия епизод на Българския национален отбор с мен. Днес започваме епизода малко по-различно. Доколкото разбрах, БФС ни е оговорил приятелска среща с състава на Унгария. Така че ще започнем матча с малко промени. Като Филип Кръстев, Георги Омов ще си почине малко. Нека Кирил Десподов поиграе в центъра. Тези двамата са перфектни. И другите ще си ги оставя. Голямата променя принципно е Стослав Вуцов, защото Даниел Наумов отново се контуси. Разбира се, нашата звезда в отбора е Кирил Десподов. Срещу него те поставят Доминик Собослай. Така че съотношението не е много в наша полза, но ще се опитаме да ги победим. Балансираната игра тук, мисля, че не е лошо решение, честно казано. Неделев, Филип Кръстев, топка за Мартин Георгиев. Малинов с грешен пас. Салай, но Вуцов хваща топката. Цяло първите 25 минути от матча са били доста скучни, като гледам статистиката. Ние държим повече топката. Ние имаме повече точни удари в матча. Това е добър опит. Божиков, Вуцов, Божиков, изчистене на топката. Филип Кръстев обаче извлича максимум от тая ситуация, но този шпагат беше много хубав. Там този човек беше оставен непокрит, но Мартин Минчев успява. Костадинов, Божиков не трябва да сбърква паса към Атанас Илиев, който беше надскочен. Салай с лош удар. Между другото, извинявам се, ако не казвам всички имена напълно вярно, но просто няма как да знам всички хора, които са на терена. Но да, като цяло играем добър футбол срещу отбор от такъв ранг. Не, нашите най-големи врагове. Корнерите. Собослай връща към Кедес. Беше такова, може би. Салай с трети шанс. Добре, че всички шансове отиват в краката на Салай, който нещо този мач ще му се получава. Виктор Попов. Филип Кръстев прави грешка. Там може да се образува контратака, не защото Десподов възстановява. И това е малумно. Как е възможно, Кристияне, бе? Абе, приятелска среща играем, бе, братчето ми, бе. Оф. Супер. Право. Ще трябва да дръпна Филип Кръстев назад в такъв случай. И да смената на Силиев, защото просто не му се получава. Собослай с центрирането, блокиране от разгла. Филип Кръстев овладява и тази топка е малумно бавна. Илян Стефанов влиза, пита се да пробие, не се получава. Топката е за Десподов, той успокоява играта. Мартин Георгиев към Десподов, който вижда Илян Стефанов, който влиза. Удар му минава покрай вратата. Трябва да надъхвам малко футболистите. Чакай, Собослай, ще изпълниш. Спокойно. Спокойно, Собослай. Ще ни удариш, това е ясно. Кирил Десподов, Мартин Минчев ще сложа Доминик Янков, ще вкараме Георги Йомов, Кристиян Димитров, не, но Ивайло Чочев за Георги Костадинов така.
Петко Христов за Мартин Георгиев. И така. И без е приятелска среща, така че ще се вкарам в футболистите. Но Вуцов прави силен матч, между другото. Спасил е 3 точни удара. И ние имаме 3 точни. Недялков, подаването е за Чочев, който не бърка. Петко Христов, Кръстев, Торицов, Кръстев, Йомов. Атакуваме си. Бавно. Мърда ме потеряна. Божиков пробва много амбициозен пас. То там е Недялков, който не можа да овладее хубаво топката. Сальой овладява. О, напълно ни разтвориха и ни унищожиха при тази атака. Какво да кажа, нашия шанс единствения ни не влезе в целта. Техния влез. Какво спасяване беше това на Вуцов. Може би Вуцов ще е титулярът ни под рамката на вратата вече. Доминик Собослай. Орбан я сваля. Собослай, Орбан. Недялков. Там стават някакви схеми. Топката продължава да е в тях. Гледам ли още една смяна, че гледам го Недялков е изморен? Не, нямам повече смени. Хотен да ви кажа, положението е 1-2. Него, горната града, удари него. Разиграват ни. Ашлико, да, е един финални атаки, финално напрежение. Доминик Янков не успява, но Недялков е там и прави пас към техния централен защитник. Високо изтеглени сме, опитваме се да ги пресираме, за да направят грешка, но реално оставихме фронта си непокрит. Но браво на Божиков, наистина браво, защото Вуцов тук излезе, не успя да направи паса си. Собослай центрира топката, изчистена е тя. Божиков тръгва, централният ни защитник е в атака. Дами и господа, това е уникално. Чочев. Кръстев, Камйомов, който съм го пуснал на много атакуващ. На very attacking има някакъв връща назад, бе. Братко мой. Петко, пусти един Турцов, пусти на някой дългата топка, че сега ще спре съдята мача, бе. О, Илян Стева свърши. Какво да ви кажа? То или е червен, или е малумен гол, или просто и човешки не можем да ги победим. Предстои ни матч с Испания и аз не очаквам нищо повече от един погром. Между другото, реших да ви покажа какво правят юношеските ни отбори, които би трябвало да са бъдещето ни. Българският национален отбор от 21 години записва много силни мачове, като е на първа позиция в група с Испания, Дания, Гърция, Армения, Азербайджан. И прави 3-3 с Дания, което изобщо не е добре. 21 годишните ни са победили Армения, Азербайджан, Гърция с 7-0. Това е уникално постижение, честно казано. Има ли са приятелска с Нидерландия се е победили. 19 годишните ни са загубили от Англия с 1-0, което пак е добре. Победили са. Тук гледайте мачовете, може да ги видите. Унгарците са ги били, ние не успяхме.
До 18 години. Виждате какви отбори са били Швеция, Норвегия и Белгия. И то Белгия с 3-0. Айде, от Унгария са паднали, ама Белгия са били. А ние горките грешници, четвърти в групата ни. Сегашния матч, в който ще гледате, е срещу Испания, домакинство. Като цяло мисля да пусна същия състав, само да Илян Стефанов ще е център. Всъщност не, ще пусна и Ивайло Чочев. И Кристиян Малинов. Антон Недялков, Васил Мартин, Виктор. Ще сме Каушас. И ще се надяваме. Даже не знам на какво ще се надяваме, честно казано. Просто да не е срам. Просто да не ни подиграват. Виждате, просто атаката им е 3 Барселона играчи плюс Яреми Пино. В защита, центъра им е от Тиаго и Родри. Това са играчи на огромни отбори. Лапорт, Ерик Гарсия, Педро Поро. Майко. Аз ако имах такива отбори, ще спечеля европейско. Такива играчи имах предвид. Дъхаме момчетата. Гая центрира топката. Там Мартин Георгиев, мисля, че беше това, се справи добре. Родриго взема топката. Гая вече има жълт, между другото. Ансу Фати не успява. Мартин Георгиев. Това е хубав пас, но Десподов беше спрянат Лапорт. Ансу Фати най-вероятно ще не играе Недялков. Да, но тук се спасихме. Тиаго, Ансу Фати, Вуцов. И това е уникален гол. Просто не мога, човек. То не може да биеш в Испания в тая игра. Явно когато всичко стане добре, защитника изчисти. Тука Ансу Фати стреля, Вуцов я отби. Трябва все пак Яреми Пино да я забива вратата с късмета си. Родри пробва с изстрел, не беше слаб. 36 000 ни подкрепа на националния стадион. Десподов, моля те, Мале мия, Боже Господи, оцели вратата, брат. Комой. Давайте, натискайте до край. Колко смени имам? 3. Това не е добре принцип. Испания атакува. Гави и това съкрушава мечтите ни, дори да вземем една точка. Какъв беше този удар от Гави? Той напълно изненада българския вратар Вуцов. Кои смени да направя? Виктор Попов ще вкарам Турицов. Минчев не играе добре, ще вкарам Георги Йомов. И ще пробвам с Петко Христов вместо Васил Божиков, защото просто Васил Божиков не се справя с мача. Просто не се справя с мача. И Феран Торес направи резултата 3-0, като просто излезе и заби топката във вратата с глава. Недобре опазено от двама български футболисти.
Това е много тъжен развой на нещата за нас. Турецов сбърка паса, Феран ще го разходи, Тиаго, Ансу Фати, Коке, Ерик, Педро Поро стана непокрит, Ансу Фати, сега ще има едно центриране в центъра на някой и разбира се 4-0. Отнесахме два много звучни шамара, два много позорни мача от Испания. Не мога да вършваме се нервят, когато им кажа, че просто направят това, което могат. В смисъл, аз съм изнервен. Те не могат да спечелят. Пускам ги буквално на позициите, в които играят в отборите им. Те играят. И пак не могат да спечелят. Хубаво, айде срещу Испания да не спечелим, ама то е... Испанците, двете загуби бяха ясни. Ама да не мога да биеш два пъти поред Черна гора е трагедия. Ирландия, айде, окей. Единственото нормално деца в случай, че бихме Малта. Това е откачано. Черна гора има ли картон? Не. Те останаха два мача. Ирландия, Малта. Това са общо 8 точки. Което означава 8 точки. В момента имаме 5 с 6 мача. Това означава, че българският национален отбор още има надежда да продължи. Но ще разберем дали ще го направи в следващия епизод с мен. До скоро!